Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем с днешната реакция, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER за отстъпки в OZON.BG. И утре в 18:00 започваме един доста интересен стрим, който ще се състои от две части. Първата ще започне от 18:00 до 20:00, като благодарение на Теленор ще тестваме как ще се справи стрим на 5G, като ще цъкаме PUBG Mobile. След което в 20:00 най-вероятно ще подцъкаме малко ролплей или ако има отново проблеми с сървъра, нещо друго, което е в GTA. А съвсем малко по-късно, към 10 ще влезем в Fortnite, където ще чакаме и новият 8 сезон, за който има информация, че ще бъде свързан с Наруто. Така че за всички аниме фенове, включително и мен, очакваме с нетърпение този 8 сезон. А сега да започваме. Когато се обърнеш, за да я погледнеш как сладко спинка. Оле, майко, тя ще изплаши дори и призраците. Първи учебен ден 2021. Поправиш ме, мамо, бе. Първи учебен ден, не пак ще закъснеш, ставай и се обличай веднага. Айде, започва се. Гара. Какъв е смисъл да хода, бе? Толкова не ми се... Да, обличам се. И само не забравяй да вземеш букет на класната. Разбрах. Олеле. Давай, мамо, взел съм и вече. Окей, готов съм вече. Тръгвам. И сега къде ли ще свия някъде тайно и няма да отиде? Само аз не мразя да се пръскам по кожата. По принцип каквото и да било, дори замазане или пръскане. Само по дрехите. Много мразя по кожата. Сайк. А, доброто, госпожо. Цветя за вас, цветя. Оле, майко, това ми напомни на скайпа. Не знам какво беше приложението, но много ми прилича на скайп. Когато ме задържат на работа с повече от една минута... Друга наследство ли? Друга щуротия. Един час е. Друга щуротия, питам. Ще има ли? Изядохте ми обедната почивка половин час. А! Господине, напуснете ми кметството, изядохте ми обедната почивка. Моля ви, излизам. Бащо ми не заключи тук, да ви сега па ни заключи. Не, тази е ненормална. Някой, аз към гаджето ми. Сега не се е случило, ще му звъна, той ще ми затваря телефона. Аз не мога така, значи аз искам като му звъна да се свързвам с него. Ще ми затваря той телефона, ще дига някаква бариера. Няма ми дига на мен телефона, няма да стане тая работа. Нали? Ще ми затваря телефона, това сега не се е случило, ще му звъна. Явно си направила нещо. Любов, това за ядене ли е, бе? Не. Какво прави в кухнята тогава? Алелей! Любов, това е за почистване на банята ли? Не, това са чорапи. Тогава какво правят банята? Е! Ау! Любов, това за ядене ли е, бе? Не. Какво прави? Колко точно я изцепи накрая? Интересно ми е къде някой от вас си държат коша за мръсни дрехи. Лично моя е в банята. И да, така че няма да се очудя, ако има паднал чорап в банята. Дошъл съм да сложа края на живота си. Защо бе? Да няма смисъл твоя живот. Вече няма. Жена нямаш ли? Имах. Замина с най-добрия ми приятел. Ау, браво! Познато. Българските жени са такива. Добре, а работа нещо? И работа имах. Дълги години работих на едно място. И вчера ме съкратих. Не караш ли кола? Карам. Еми ето ще си вземеш едно BMW, ще го тунингуваш и ще го направиш дрифтачка. BMW не. Аз обичам Ауди. Ау! Тук скоро влак няма да минеш, ще отправят ремонт. Ела ще кажа къде я застана. Скаче. Айде. Леле. То верно се беше приготвил обаче. Пирвали сте алкохол? Сега ли? В момента. Кога? Да. Консумирала ли сте алкохол днес? За сигурност. Колко малко? Ай, толкова. Един пръст. Ама така пръст или на така? Половин. Не,
Леле майко. В момента. Тази се е наковала до шията. Ще ми станаш и гадже, бе. Съгласна съм, но ако до един месец нямам нова кола, ще имам ново гадже. Да е, то боклук да е, ба. А, така, браво. Gold Digger Alert. Да играем на никой не съм. Я викам да играем на никоги не съм. Кой отговори за ще кръка по един аумус, леденика или па по една мизия? И аз ще кажа първо, никоги не съм мандрасал на светната ламба. А... И следващото от мене, никоги не съм мандрасал на гуйо простия жена му. И а пък какво да измисля да го ева? Никоги не съм натегал на пиене без приятеле. Гошо манивелата тази вечер ще спил теке за сето ми са види. И сеги никоги не съм се изрезвал душманската направо да джръкна бибето и да рече, че е била мачката. О, мама му дева. Никоги не съм удил пиян на мутика с козите на паша и да съм се припознал, че една е жена ми и съм я мандрасал на полената. Тига бе, деба! Никога не съм удил бирхалето сам без да се обада на пустиняците. Бърдете са! То от звери спи три каси алмус, сеги му рисувам дедо в началото и ще си одиме. Баш! Това пич много зле се представи. Това заболя. Але лей, какъв тежък хедшот! Ау! Та си стреси главата. Добре, ти тези! Та си стреси главата. Удари главата, човек на влизане. Стоп! Стоп! Оле, не май. Добре ли си? Лекар на терен! Вей, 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 как се чу. Какво направи та? Фърли се надолу, я тук си удари главата. Стеси, добре ли си? Стига, бе, че е добре. Оле, ужас. Майко мило. Прибледнявай. Има къде да очакваш, че му се издръкаш така. Имаме да бърза в игра сме, какво да прави? Абе не бе, Стоян каза да не бързаме абсолютно прав. Извинявай, трасето е адски дълго. Какво да се изпотрошиме тука? Надявам се да е добре. Нямам още идея какво се случва с нея. Най-вероятно е с комодзиум. Хубавото е, че докторите се притекоха бързо и имаше кой... Първа жертва. Кога да очакваме втора? Не, базикам се, дано всичко е наред. Любов, може ли да измиеш чиниите? Защо ти не ги измиеш? Ами защото аз тъкмо си направих ногтите. О, принцесата! Любов, ще може ли да измиеш банята? Защо ти не измиеш? Ами защото аз тъкмо си направих ногтите. Любов, да? Ще може ли да изчистиш прозорците? Не. Защо? Защото тъкмо си направих ногтите. Може ли да измиш? Топа! Средновековието. Само по едно име. И за да различават повтарящите се, си измислили прякори и то крайно елементарни. Като? Да кажем, че някой си Иван обичал много да похапва ябълки. То тогава моментално прякорът му ставал Иван Ябълката. Здравейте и с късната емисия новини. Димитър Кокаина, който е син на известния крупен бизнесмен Стефан Биткоина, е катастрофирал късно тази вечер. С него в автомобила са били още Живко Наргилето, Петя Пениса, както и Георгия, нанесени са сериозни материални щети, но пострадали няма. Когато си използвате прякорите от улицата... Понеже много обичам да правя свирки. Наистина много малко мацки си признават. Мацки вече е време да почнете да си признавате, че обичате да правите свирки. И трябва да се правят свирки. Моля да се правете наистина. Свирки. Да, в смисъл това нещо, което задържа мъжете при вас. Понеже много обичам да правя свирки. Аз нищо няма да кажа тук. Чуй какво казва един бед бой след целувка. Еха, целуваш се по-добре от сестра ми. Леле майко. Ужас. Защо не си показваш цялото лице? Ме, защото съм срамежлива. Но не се срамува, аз съм педал. Защо не си показваш цялото лице? Олеле! Топ! Люп! А! Ако това не е удар, копеле, бау-бау! Мале, мале, Фънки направо как го изтресе! Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа новия ми звяр, който ще го докарам в България, в Варна. За те, където много се надувахте, специално за вас, приятели, го правя. Идвам с новата купра. Найс! 630 коня. И пак ще стане Анди Булморков някъде. Помислете си, като дода, подгответе се на магистралата Лукойл във Варна,
Подгответе се. За психически термоз от мене, да знаете. На всички ще направя Андибул Морков. А ако не е така, Бойко Борисов домри. Айде, лек ден на всички, живи, живи и здрави. Здравейте, приятели. Това ми хареса накрая. Къде предлагаш да ходим? Вижте, чалга хитове в реалния живот. Майко мила, за хората, които са по-големи или са живяли по времето на V-Box 7, да ви питам, помните ли канала Gangsta, където имаше пичове, които правеха беги хитове в реалния живот? Мале, не знам дали са го направили толкова добре, но нека видим. Еми, мисля да се повозим пак с моето мъже. Да нямаш предвид. Дай искърта на татара, тайка. Ма ти беше хубаво. Готинго. Като те повозих миналия път. Е, миналия път си за миналия път. Сега не ставаш, отпадаш. Аман, аман, грешна си. Кукъта, кучката, камен, наричаш. Ами, твърде много, според мен, са добавили музика. Като цяло добре ми изглежда. Но пак казвам, ако желаете, може да погледнете в V-Box. Влезте, напишете BG хитове в реалния живот. И ще видите колко ще се смеете. Няма да сгрешите. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.